Здравейте, аз съм Никол и добре дошли в нашия списък с топ 10 неразкрити престъпления. Тези случаи остават забулени в мистерия, оставяйки служителите на реда, съдебните експерти и любопитните умове да си чешат главите. Въпреки че много години са изминали от извършването на тези престъпления, ние все още се надяваме, че един ден истината ще бъде разкрита и справедливостта ще бъде въздадена. Надяваме се, че споделяйки тези истории, може да повишим осведомеността относно важността на разкриването на тези неразкрити престъпления и да вдъхновим хората да представят всякаква информация, която може да имат. Ние вярваме, че заедно може да направим разликата в борбата за справедливост и закриване на жертвите и техните семейства. И не забравяйте да гледате това клипче на двойна скорост, за да научите двойно повече неща за същото време. Номер 10. Убийството на Джил Дандо. На 26 април 1999 година популярната телевизионна водеща на BBC Джил Дандо е застрелена на прага на дома си в Фулъм, Лондон. Убийството шокира нацията и предизвика масово издирване на убиеца. Въпреки обширното разследване и арестуването и последващото освобождение на заподозрян, случаят остава неразкрит. Дандо, която беше на 37 години в момента на смъртта си, беше добре позната личност в британската телевизия, водеща на различни програми, включително новинарската програма BBC News и развлекателното шоу Holiday. Тя също така участваше в благотворителна дейност и беше широко уважавана в индустрията. Убийството на Дандо беше широко разгласен случай, като теориите варираха от професионален удар от наемен убиец до нападение за отмъщение от обсебен фен. Въпреки че разследването продължава с години и включва много следи и заподозрени, никой не е обвинен в нейното убийство. Случаят остава отворен и все още се разследва активно от отдела за убийства и тежки престъпления на столичната полиция. Убийството на Джил Дандо е трагично напомняне за опасностите, пред които са изправени обществените личности и колко е важно отговорните за тежки престъпления да бъдат изправени пред правосъдието. Номер 9. Изчезването на Мадлин Маккан. През май 2007 година 3-годишната Мадлин Маккан изчезна от ваканционния апартамент на семейството си в Праия де Лус, Португалия, докато родителите й вечеряха в близкия ресторант. Въпреки масовото издирване и международното разследване, Мадлин никога не е открита и случаят остава неразрешен. Изчезването на Мадлин Маккан привлече световно внимание и доведе до голямо полицейско разследване, включващо множество държави. Въпреки редица следи и съобщения за наблюдения, не са намерени съществени доказателства, които да предполагат какво се е случило с Мадлин и кой може да е отговорен за нейното изчезване. Случаят е обвит в противоречия, с много въпроси повдигнати относно първоначалното разследване и участието на родителите на Мадлин в случая. Продължаващата мистерия е вдъхновила множество теории, включително отвличане от непознат, група за сексуален трафик или участие на член от семейството. Въпреки изминалото време, издирването на Мадлин Маккан продължава, а нейните родители никога не са губили надежда да намерят дъщеря си. Случаят остава натрапчиво напомняне за уязвимостта на децата и значението на международното сътрудничество в разследванията на изчезнали лица. Номер 8. Убийството на черната Далия. През януари 1947 година осакатеното тяло на 22-годишната Елизабет Шорт, известна още като черната Далия, е намерено на празен терен в Лос-Анджелис. Случаят бързо се превърна в медийна сензация и остава едно от най-известните неразкрити убийства в американската история. Шорт, амбициозна актриса, е видяна за последен път жива на 9 януари 1947 година. Тялото й е открито 6 дни по-късно, разрязано на две през кръста и изцедено от кръв. Убиецът също е нарязал лицето й по гротески начин,
което изпечелва прякора черната Далия от пресата. Въпреки мащабното разследване и множеството заподозрени, включително лекар и собственик на нощен клуб, случаят остава неразкрит. Бруталният характер на убийството и липсата на ясен мотив или заподозрян доведоха до множество теории, включително, че Шорт е била жертва на садистичен убиец или че е била замесена в подземния свят на Лос-Анджелис. Случаят е вдъхновил множество книги, филми и телевизионни предавания и продължава да пленява въображението на обществеността. Убийството на черната Далия остава смразяващо напомняне за бруталността, която може да се случи, и колко е важно извършителите да бъдат изправени пред правосъдието. Номер 7. Момчето в кутията. През февруари 1957 година голото тяло на младо момче е намерено в картонена кутия на пусто място в Филаделфия. Момчето, което се оценява на възраст между 4 и 6 години, е било жестоко бито и изглежда е било гладувало преди смъртта си. Въпреки мащабното разследване и националното внимание, самоличността на момчето и убиецът остават неизвестни. Случаят, известен като момчето в кутията или непознатото дете на Америка, остава един от най-обърканите и сърцераздирателни неразкрити случаи в американската история. Въпреки многобройните следи и съвети, никой никога не се е появил, за да потвърди самоличността на момчето или да предостави информация за неговия убиец. През годините са използвани криминалистични техники и напредък в технологиите, за да се опита да се разреши случаят, включително ДНК тестове и реконструкция на лицето. Въпреки тези усилия, случаят остава неразкрит, а самоличността и убиецът на момчето остават мистерия. Случаят момчето в кутията продължава да приковава вниманието на обществеността и усилията за разрешаването му продължават и до днес. Търсенето на справедливост за младата жертва и закрила за неговото семейство продължава. Номер 6. Убийствата с брадва в Вилиска. През юни 1912 година 8 души, включително 6 деца, са брутално убити с брадва в леглата им в Вилиска, Айова. Случаят, известен като убийствата с брадва в Вилиска, остава неразкрит и продължава да очарова истинските криминални ентусиасти и историци. Убийствата са били открити от съсед, който се разтревожил, когато семейство Мур не отговорило вратата им. Вътре в къщата са открити телата на Джосия и Сара Мур, 4-те им деца и 2 млади момичета, които са прекарали нощта, брутално пребити до смърт. Въпреки обширното разследване и множеството заподозрени, включително пътуващ министър, щатски сенатор и местен бизнесмен, убиецът никога не е бил идентифициран или изправен пред правосъдието. Бруталният характер на престъплението и липсата на ясен мотив или заподозрян доведоха до множество теории през годините. Случаят убийствата с брадва в Вилиска продължава да пленява въображението на обществеността и вдъхновява книги, филми и телевизионни предавания. Усилията за разрешаване на случая продължават и до днес, а град Вилиска в Айова се превърна в дестинация както за истински криминални ентусиасти, така и за любители на историята. Номер 5. Убийствата в Хинта Кайфек. През март 1922 година 6 души са брутално убити във фермата Хинтер Кайфек в Германия. Сред жертвите са фермерът, съпругата му, дъщеря им, внучката им и 2 работници. Въпреки обширното разследване, убиецът никога не е идентифициран и случаят остава едно от най-известните неразкрити престъпления в Германия. Убийствата са били разкрити, когато съседите се разтревожиха, след като няколко дни не са забелязали никаква дейност във фермата. След разследване, те открили ужасяващата сцена на 6 жертви, всички от които били пребити до смърт с кирка. Въпреки многобройните заподозрени, включително членове на семейството и бивши земеделци,
никой никога не е бил обвинен в убийствата. Липсата на ясен мотив и отдалеченото местоположение на фермата правят случая особено предизвикателен за разследващите. През годините убийствата на Хинта Кайфек са станали обект на множество книги, филми и телевизионни предавания. Усилията за разрешаване на случая продължават и до днес и случаят остава смразяващо напомняне за бруталността, която може да се случи, и важността на изправянето на извършителите пред правосъдието. Номер 4. Зодиак. В края на 60-те и началото на 70-те години на миналия век серийният убиец Зодиак тероризира района на залива на Сан-Франциско, като уби най-малко 5 души и изпрати загадъчни писма до медиите и полицията. Писмата включват кодове и улики, които са имали за цел да идентифицират убиеца, но въпреки обширното разследване и многобройните заподозрени, самоличността на серийния убиец остава неизвестна. Жертвите на Зодиака обикновено са били млади двойки, които са били простреляни или намушкани, докато са паркирали в уединено място. Убиецът се подиграва на полицията с писма, които включват твърдения за отговорност и заплахи да продължи да убива. Зодиакът също включваше символ или подпис във всяко писмо, добавяйки към мистерията и интригата на случая. През годините следователите са използвали модерни криминалистични техники и ДНК анализ, за да се опитат да разрешат случая, но досега не е идентифициран окончателен заподозрян. Въпреки това, случаят остава едно от най-известните и енигматични неразкрити престъпления в американската история. Самоличността на Зодиака продължава да пленява обществеността с множество книги, филми и документални филми, посветени на случая. Усилията за разрешаване на случая продължават и до днес, а надеждата за справедливост за жертвите и приключване за техните семейства остава движеща сила в разследването. Номер 3. Жената от Издал. През ноември 1970 година овъглените останки на жена са открити в долината Издален в Норвегия. Жената, която и до днес остава неидентифицирана, е била убита чрез комбинация от отрова и задушаване, преди тялото й да бъде подпалено. Въпреки обширното разследване и международното внимание, самоличността на жената от Издал остава неизвестна. Случаят е известен с много мистерии и сложности. Жената е положила големи усилия да скрие самоличността си и следователите открили множество фалшиви паспорти и документи за самоличност от нея. Тя също е отсядала в различни хотели под фалшиви имена и е плащала всичко в брой. Етикетите на дрехите й бяха премахнати или изрязани. До ден днешен никой не знае коя е жената от Издал, защо е била в Норвегия или кой я е убил. Случаят остава натрапчиво напомняне за многото неразгадани мистерии в света и важността на намирането на отговори за жертвите и техните семейства. Номер 2. Човекът Съмъртън. Човекът Съмъртън, известен още като случая Тамам Шут, е неразгадана мистерия, която вълнува хората от десетилетия. През декември 1948 година тялото на неидентифициран мъж е намерено на Съмъртън Бич в Аделайла, Австралия. Мъжът е около 40 годишен, без документи за самоличност и по тялото му няма следи от насилие. Това, което направи случая толкова интригуващ, беше откриването на парче хартия в джоба на мъжа с думите Тамам Шут, отпечатано върху него. Тези думи, които означават приключил или завършен на персийски, са взети от книга с поезия, намерена на задната седалка на изоставена кола близо до плажа. По-нататъчно разследване откри, че книгата принадлежи на местен човек на име Алфред Боксъл, но той все още е жив и няма връзка с случая. Въпреки многобройните следи и теории,
Самоличността на човека от Съмъртън остава загадка и до днес, като някои смятат, че е бил шпионин или е участвал в шпионаж. Номер 1. Убийствата на Джак Изкорумвача. Едно от най-скандалните и ужасяващи неразкрити престъпления в историята е поредицата от убийства, извършени от Джак Изкорумвача в лондонския Ист Енд през 1888 година. Убиецът, който така и не беше идентифициран, брутално уби най-малко 5 жени и остави телата им осакатени в гротескни начини. Въпреки интензивното полицейско разследване и множеството заподозрени през годините, самоличността на Джак Изкорумвача никога не е окончателно доказана. Бяха представени много теории, включително, че е бил лекар или член на кралското семейство. Някои дори смятат, че убиецът е жена. Случаят пленява хората повече от век с безброй книги, филми и телевизионни предавания, изследващи мистерията на Джак Изкорумвача. През последните години бяха използвани нови технологии, за да се опита да се разреши случая, включително ДНК анализ на доказателства от местопрестъпленията. За сега обаче не е направено окончателно заключение и истинската самоличност на Джак Изкорумвача остава загадка. И това беше нашият топ 10 списък на най-интригуващите неразкрити престъпления в историята. От прословутия Джак Изкорумвача до мистериозното изчезване на полет MH370 на Malaysia Airlines. Тези случаи пленяват хората от десетилетия и продължават да вдъхновяват теории и спекулации. Въпреки че е малко вероятно някога да разберем истината за тези престъпления, те ни напомнят за сложността на човешката природа, ограниченията на технологиите и човешкото познание и значението на справедливостта за жертвите и техните семейства. Надяваме се, че сте намерили това видео за информативно и провокиращо размисъл и ви каним да споделите своите мисли и теории в коментарите по-долу. И ако искате да виждате повече съдържание като това, не забравяйте да се абонирате за нашия канал за бъдещи актуализации. Благодарим ви, че гледахте и останете любопитни и продължавайте да изследвате мистериите на нашия свят. До скоро!